Вие сте с предаването Знаците, а аз съм Ива Сапунджиева. Преди да започнем това предаване, е добре да си припомним няколко неща. Първо, че годината е 2016, второ, че вие сте на Земята и трето, че живеете в ерата на Водолея. Ако до сега сте си мислили, че Слънцето е просто звезда от главната последователност и там протичат термоядрени реакции, то чуйте какво мисли за Слънцето следващият ми гост. Ние сме при добре познатият ви вече от едно предаване на Знаците и дел паралелната вселена на българите, енергиен експерт Деян Колев. Здравей, Деян! Здравейте всички зрители на Военния канал! За теб какво е Слънцето? Този подозрителен обект, наречен Слънце, в нашата слънчева система, той не е подозрителен, ние всички го виждаме, но има различни доказателства за него. Първо, това Слънце е отменено или е направено нашето Слънце, като в слънчевата система, от Ехнатон и Нефертити. Още в Египет Ехнатон решават да преначертаят човешката история. Ехнатон и Нефертити преди стотици години отменят истината за нашето Слънце, така наречено от слънчевата система. И това е една, аз му казвам в кавички, една светеща бяла лампа. Нашето Слънце има изменения от последната година, година и половина. Станало е диамантено Слънце. Енергията му е много по-различна, видима, осезаема, с просто око. Следващото, което искам да кажа на нашето Слънце, че е мултиизмерен портал, в който се минава за другите светове. Така да кажем, че има огледална галактика от другата страна на Слънцето. Така се казва от другата страна, защото на триизмерно така звучи. Но Слънцето е портал за много измерения и оттам минават много човешки души. Още учителя Бен Садо много е казал преди време, че само той и Сведенборг са ходили на Слънцето. Аз казвам, че съм ходил и аз. И още много същества, защото сферата на Водолея, това е, ще се отворят не само тези портали. Така че Слънцето е портал или енергоисточник, или живот и светлина, в което се зарежда от Сириус Орион, а Сириус Орион се зареждат от Вселената. Чувал ли си за това, че има двойни звездни системи? Сега като ми каза, че има портал в Слънцето, дали пък нещо друго не се крие за това Слънце? Аз съм чувал за двойни, тройни, четвърни звездни системи. Въпросът е, че Слънцето е мултиизмерен портал. От него може да се мине в новата огледална слънчева система. Това ли е пътя към друга вселена? Други вселени и галактики. По-скоро е много повече, по-голям портал. И зависимост от душите, които са еволюирали с тази. Те имат достъп до този порт, огромен портал. Кой е пазител тогава на Слънцето? Слънчевите соларните богове. Това са същества, които са свързани с зодия Лъв, асцендент Лъв. Леко през астрологията, но същества, които обитават там. То не е точно пазители, да, има си енергийни защити, но това е един уникален космически обект, който ни помага и за живот, и за енергия, и за светлина, защото без Слънцето, знаеш, че няколко дни просто ще си пустим на Земята и ще приключи съществуването. Но пак казвам, истината за Слънцето е доста скрита и сега излиза ферата на Водолея, такава истина за това чудо. А как си обясняваш тези слънчеви петна по него? Слънчевите петна си ги обяснявам по него, когато се отваря портала. Много добре се вижда дори на снимките, които са в интернет, че се вижда отзад отвора и се вижда точно какво има от другата страна. Галактики, вселени, то не е петна. Просто трябва човек да гледа с отворено съзнание, виждат се мъглевини, други планети, съвсем микронно става въпрос. Но тези снимки са наблюдани от много хора. Това е когато се отваря портал. Аз казвам, че той е динамично жива звезда, ако казваме и звезда да е. Като търсиш път към други вселени, към Сириус, към Орион, ти през Слънцето ли минаваш? Използваш и този портал или не? Аз лично да. Минавам и през Слънцето, като зареждам нашата огромна страна Идео и България. Минавам си през Слънцето и ходя по различни следващи вселени. Става въпрос слънчеви вселени. В момента се опитвам, не се опитвам, а по-скоро тренирам обединение на 138 вселени в едно. Какво виждаш? Опиши едно такова пътешествие. Не знам дали имаш спомени от него. Имаш ли ясни, ярки спомени, които можеш да разкажеш? Имам. Значи това е минаването през Слънцето, пак се използва един още скрит телепорт, нали, за да се прехвърля там. Пак са портали и линии в пространството, но те още не са осезаемо видими за човешкото око, така да го нарека. След минаването през Слънцето, там си имам позиция, в която влизам, след което се отделяме нагоре и минавам към другите вселени. Но достъп няма. Достъп, за сега достъпа е пак в моята енергетика и глава. Говоря за държавата Идео, която създаваме, която предстои. Настройваш се на този код? Не, кода е в мен. Аз имам достъпа до... И затова е... Търпя много енергийни атаки, всеки иска да види кода и паролите за Идео, говоря и за Тангра. Оттам преминавам също. Имам и директна връзка с Идео и с Вселената, така че паролите и кодовите са в мен. За мое огромно удоволствие. Това искам да кажа. Какво е усещането да преминеш през портал?
усещането да преминеш през портала е невероятно. Ако имаш някакви енергийни наслагвания, негативни, всичко пада и изгарява в светлината. Оттам се откриват много-много светове. Говоря мултиизмерно светове, хиляди светове. Говоря и за вселенско ниво, не говоря за галактическо ниво, че се минава. Аз работя в момента точно това. Преди началото на големия взрив какво е имало? Къде е началото на Вселената? О, това не може да се сметне с милиони години и сигурно милиарди назад началото на Вселената. И то са много вселени свързани в едно. Изобщо живот има не само на Земята, а в Слънчеви системи, галактики, навсякъде има живот. А виждаш ли някакви други същества? Виждам естествено, комуникирам с тях. Как изглеждат? На вселенско ниво или на галактическо? Ай на галактическо да опишем, че вселенското е доста... Ай на галактическо доста... и след това на вселенско по-скоро. Значи, на вселенско мога да опиша Сириус Янец как изглежда. Как изглежда? Ими високо същество, лилаво да кажем, зависимост от кой е Сириус, от А, Б или от С. Високи е такива, има по 15 метра височина. Същество с доста очи да кажем, малко повече ръце и едно лилаво нещо, което се нарича плазма. Вместо кръв, нали червена както е тук, имат си плазма. Тече плазма в съществата. Височина, нали ти казах, доста високи са и така. Така си изглежда. То така изглеждат всички, които са на Сириус. Това искам да обясня. За Орион няма да обяснявам сега как изглеждат орионци. А какво е влиянието на Орион на Сириус за Земята? Значи тия Орион и Сириус, аз в една от книгите вече забравям в коя, съм описал точно как изглеждат всичките галактически същества, арктурианци, сириусианци. Мисля, че е златна книга на Вселената. Точно тук. Там има пълно описание на кой от кое са звезди, как изглежда, колко са, как изглеждат. Абсолютно точно е описано тези въпроси. Кой е пазителя на Земята тогава? Откъде се пази Земята? Пазители на Земята са много. Аз съм само един от пазителите и си имам периметър, в който се движа... България в случая. България, но тя България, ако погледнеш по-реално с големината, ако сложим Волга, Болга, нали, Болска, Волска България, Арбат, всичките ни държави, като ги сложиш Бактрия, изглежда така 80% от всичко, че е наш, българско. От Земята. На Земята, че всички са произхода на цивилизациите и се доказвам вече, че е български. Аз това всъщност доказвам в книгите. И историята, и произхода на цивилизациите, че всичко е България. Булари, свободни по дух. В Индия 200 милиона индийци казват, че са българи. В Украина 1 милион украинци казват, ма ние сме българи. 10 милиона руснака казват, ма ние сме българи. Македонците какви са? Сърбите на какъв език говорят, нали? Това е в световен мащаб 200-300 милиона, ако някой се навие да даде на тези хора в двойно гражданство, изведнъж българите ставаме 300 милиона. Ето това е, с което искат да нас правят. Трябва да се върнем и от другите държави, защото много избягаха българи. Няма нужда да се връщаме в другите държави. Цялата земя ще стане наша до няколко години. Не като империя, говоря да я завладяваме или нещо, а всички ще станат свободни. До колко години? До 2024-та. Се надявам това нещо с телепорта да се отвори, да може поне 50-100 метра да отлитаме, да махнем тези железа тук по улиците, да се срамуваме вече, че галактически хора ли сме или сме някъде от праисторическа епоха. И телепорта е първото, което всички същества от шеста раса искат на Земята. Първият телепорт да може да се отскача вече и след това вече големият телепорт да може да се минаваме през измеренията по-нататък. До 2042 е мисията за ИДЕО, България и Тангра. Това е разпространението на учението на Тангра по целия свят. Това е верно и колкото моя мисия, толкова е и на всички, които се наричат българи. И не само в Дунавска България, а и по целия свят. Това е нашето бъдеще и нашата мисия. Много се говори за това, че Земята е куха, че долу има друг живот. Агарта съществува. Това е подземна втората земя, която е вътре. На Агарта също имаме енергийни структури. Тоест, аз на Агарта, тук на Земята, в този корпус, защото ние сме отгоре сега, съм на 42-3 земни години, да кажем. Отдолу съм на 12-13 години. В ИДЕО съм на хиляди и милиони години. Целта е всичкото това нещо да се синхронизира. Аз не мисля, аз знам, че съществува това нещо. Дори имам много ниска оценка по география, когато станах преди 30-ти години, когато се учим тези неща в училище и питах, кой е изразал горе полюсите, нали? По старите карти тези от преди хиляди години. Полюсите са изрязани. И аз викам, тук има някаква лъжа. Или ми кажете, викам, какво е? Къде се намира Атлантида? Има ли дупки? Още в училище го казах това и за което получих такава хубава оценка, нали, за този въпрос. Сигурна съм, че чухте много неща за първи път. Не се изненадвайте, това е личния практически опит на Деян Колев. А сега продължаваме да говорим за шестата раса, за индиговите, кристални, виолетови и бели същности.
тъй като ти имаш аура камера и следваш много българи, работиш с тях. Що за извънземни същества са индиговите същности? Не съм ги групирал чак в такъв аспект, но всички сме от различни съзвездия минали. Става просто вселенски души, галактически. Индигото, разликата е, например, с другите кристални виолетови и бели, че индиго съществата са много по-финни и нежни от, да кажем, от виолетовите и белите. Те са си един вид любящи същества, хармонизатори, малко по-ниска октава на кристалите. Но тези хора са изключително свързани с хармония, с любовта. От тях има много по-малко енергийни войни, отколкото от виолетовите и от белите. Как да разпознаем, че един човек е индиго? Кога започва да си лечи? Тук как да си лечи? Шеста раса сме си различни. Като го видиш, се познава съществото, че е различно. След 70-те, 80-те, 90-те години родени. В книги, които съм чела, съм срещала това, че индиговите деца са по-буйни, още от малки си личи, докато кристалните са малко по-спокойни, по-чувствителни. Затова те питам дали има някаква разлика, по която може едно малко дете да го различим, че носи такава душевност. Това е свързано само с любовта, освен с способностите. За индиго и за кристалните говоря. Но тези същества, да ти кажа честно, които ги познавам, те са много вече в тази страна, имат проблеми с четвърта чакра, с любовта. Много филтрират болките на другите и те са един филтър на всичко, което е агресия. И те трябва да работят повече върху енергийната си, защита и атака, защото са много добри, позитивни. Ми как да го познаеш? Като го видиш, като усетиш позитивно, хубаво, че става, значи такова е съществото. Абе, всички родени след 70-те години, 80-те и 90-те, аз съм го описал това в аурата на България. Слизат на вълни. Това означава много същества. Влизат направо в наборите. Това иска да ти кажа. Това е вълна вече. От хиляди същества, милиони вече станахме. И това е в цялата земя. Някои от зрителите изобщо не знаят. Нали? Това са нови понятия, които в момента чуват. Виолетови, индигови, кристални. Виолетовите са такива, примерно, познават материалния свят, смес между червен свят и син. Става виолетово. Които са се отдали на каузата, с словото, с виденията и са много по-силни, мощни, енергийни войни, така да ги нарека, които не му пречи да се разправя както на Земята, да върши някои неща, така и по космоса и по измеренията. За тях няма някакви прегради. Остриетата, наречени първите, които след нас нищо не расте, примерно, не е само пример Съветския съюз, земна чистота, всичко падна и то при нас се пада. Се на първата вълна от 70 до 80. 80-ти набор е изцяло, 70% сте с кристални същества. Супер добре, ако си дойдохте на Земята да хармонизирате всичко, което ние живяхме като агресия. И тук са прекрасни хора, много приятели имам 80-ти набори, с тях се работи прекрасно. Хармония, любов, кажеш всичко точно. Стигаме до 90-ти набори, от 90-ти до 99-ти, които има смес бяло, лилаво. Ето там вече големи проблеми създават на Земята. Обръщат се, правят проблеми в шеста раса. Те същества или са агресивни, или недоволни. Аз не говоря за други неща, но те трябва да се настроят на нашата чистота. Че ние всички сме един отбор. Не може да правят вътрешно такива неща. Всеки ден агресии, всеки ден истории. Тези същества малко ще има удивителен към тях. За кои пропознах? За белите ли? Белите са мултиизмерни същества. Най-високо еволюирали, както в момента Дунавска България свети в бял свят, мултиизмерни същности. Пришелци от друго измерение, това пише на аурокамера. Къде ги слагаш? Червените, оранжевите, жълтите, зелените? В малкия си джоб, задния, и ги изпращам от земята, пета раса, и дори ни казвам чао. Направо ги пускам по течението, вакуума, довиждане, не се връщайте, тук става въпрос на земята. Промяната ще е неимоверна. Сега нагледно ще видим как се изследва аурата на един човек с този специален уред. Какво трябва да направя? Къде си слагам коя ръка? Лявата ръка се слага на сензора. Добре, да го правя ли? Да. И си изчакваме да излезат показанията. През това време, за тези кратки 34 секунди, може да продължим да си задаваме въпроси. Ето ти спектъра, нали, което питаш. Червено, оранжево, жълто, зелено. Аз не говоря за тези хора, че не съществуват. Казвам, че напускат земята, на тяхно място дойдохме 6-та раса, идва 7-ма раса, че сме в еволюционен процес. Нямам нищо против тях, освен че си напускат да й кажем чао. Какво виждаш от това изследване? Виждат се чакри, аура, какво има в аурата? Ето го. Ето. Готово. Бял тип аура. Ето интуицията. Ето 6-та и 7-ма. Ти изцяло си 6-та раз същество, което работи с 6-та и 7-ма чакра. Биополето ти е широко. И така, имаш различни неща. Между другото, ти предстои само духовен път, защото отдолу свети индиго. На всички трябва да ни е основата, духа. Колко е голяма аурата при човек?
метър и половина, два до 25, зависи колко може да стане. Това от духовното развитие ли да, следва? Да, предимно. От контрола върху собствените сили. И това са белите същества, от които има малко съмнение, защото някои бели може да са такива вампирчета в кавички, говоря, че може да са издърпали енергия и да са светнали бял спектър. Това се познава по сивите му черни ивици в аурата, ако има много. Значи човека взима енергия от други същества и това искам да го споделя, защото не всички го знаят това нещо. Защо да е лошо да почерпиш енергия от някой друг? Защото имаме космос, природа. Оттам трябва. То да се зареждаме от нас, примерно. Пета раса как се зарежда? Чакат от шеста раса да измучат цялата енергия в мимето на един апартамент или една къща за някакво наследство. Разбираш как става точенето на енергията? Или как човек може да се предпази, като усети, че има чуждо въздействие върху него? Енергийни защити и енергийни атаки. Говоря за цветни символи на светлината, енергийни лъчи, сфери, мечове, всичко е в цвят. И няма какво толкова да се защитаваме, да се пазим повече. Аз съветвам повече енергийни атаки да се нанасят. Има едно друго нещо до края на годината, тази, нали, по григорианския календар, декември, и следващата България ще направи много силно еволюционно ниво. Тоест вибрацията земната ще се покачва 26-36 херца, докато до няколко годинки се покажат леко от порталите. Това е, и съм го и описал, но твърде го, че това ще стане. Тоест едно мощно обединение на българин срещу българин. Ами като видиш българин, ами направете го като евреите, ви, кажи здрасти. Ние се отчуждихме последните 25 години тук, аз четвърт век съм активен, работя за страната. Останал съм тук и то по предсказания. Преди 25 години минаха четвърт век вече. И ми е направено от една жена, която ме е раждала. Тя не е тук, тя вече е в идеал нагоре. В смисъл, отдели се от тялото си, така да го нарека. И не само тя. Майките ми, духовните, кармичните майки, които са обучавали в много способности, които имам енергийни, излезе на предсказанието преди точно около 24 години. Че след 40 години като мина, 41-2, тогава ще стана, тогава целият свят ще дойде в краката ми. Примерно казано в кавички, защото всички ще дойдат в България. Тогава ми направиха предсказания, защото аз съм природения Александър, аз го пиша това в книгите. Александър тук от Македония, нито е български. Нека, аз съм Александър български, защото майка ми е тракийка в Олимпиадата. Аз това твърда по всички медии и телевизии. Дори на един голям фестивал за Кайлас го произнесох и руснаците се оплашиха, дори ни пуснаха това, което го говоря. Тогава на 19-20 години си викам, а кои са тези неща, които ми предсказват тези хора, това, ако е верно. Аз за 22 години, мисля, че там беше някъде. След което ще срещна африкански жени, арабски, целият свят ще дойде тук, всички духовни водачи ще дойдат да видят България и Рила. И с тогава на тази възраст, да ти кажа честно, не че нещо има във възрастта, се чудех как е възможно това нещо да се случи. И то се случи. Това е уникално предсказание, нещо, което те първо имам да го разгръщам в световен мащаб. Ти ни беше разказвал, че си бил Канмутун, след това природена амазонка, руса амазонка, помня аз. Сега имаш прераждане Александър Македонски. Да, това е описано. То са след това ли си станал Деян Колев? Значи след това е Лъки Лучано от Сицилия, Нью Йорк, най-големия мафиоз, който е. И Деян Колев е последния. След това има Агамемнон, Цезар. Това са парчета. Луи 14. Аз съм ги описал кои са. Но това са си лидери, които кардинално аз виждам света като цар, като кан, като император. И това в големи мащаби и все едно да ти кажат, искаш ли да станеш министър-председател на Дунавска България. Това е от слон, какво беше там правим. То е смешно за моето съзнание. А да не говорим за еволюционен процес, че предсказанието е, че по положителен, по любящ начин, по духовен начин, без кръв, защото знаеш, че всеки император и цар как стига до властта. И на какво се случват с тези хора, които не си реализират съдбата? Еми, променя си начина на живот. Изпитва негативни чувства. Отпадналост, ниска енергия. Това се случва, какво може друго. Най-лошото е ясно какво е да се телепортира, обаче. Така или иначе, от рано или късно пак се върне в пътя. Не е толкова опасно. Най-лошото е да се телепортира, какво имаш предвид? Да напусне земята в кавички. Имаш предвид да умре. Да. Телепортира добре, какво казване не разбрах по един момент. Говори се в света за индиговите хора, обаче ти кажа, че вече трябва да се говори за белите хора, защото те са на земята. Да, абе то в света се говори, абе те другите нации малко по-след останали от България в момента. И еволюционно го говорят това сега. А къде са разпръснати по света тези бели същества? Само къде са били български земили? Да, като енергия носител на кода. Аз говоря за седма раса вече. Става въпрос, че седма раса е тук. Това са великаните, които идват. Шеста раса сме всички тук вече, няма кой да идва. Който е идвал шеста раса, тук сме. Всички. Обаче седма раса от тази година вече
дойдоха същества, които ще са височки. 3,50, 4 метра. И къде са тези същества? Еми, те са скрити, са бебета, примерно, сега. В цял свят също се природиха първите 1500 същества. И това е еволюцията на човечеството. И височина, и огромно съзнание. Това е интересната тема, защото това предстои, нали, което да се, то се случи, но в годините техния ръст ще покаже, няма да напитат сега кой какъв е, ти индиго ли си от шеста раса, направо си го виждаш, великанчето и готово. Това са тези същества от седма раса, свръхспособности, които ще помогнат да се генерира Земята и да минем еволюционни скокове. Като, пак казвам, най-важното е да се отворят тези портали, за да можем да минаваме с телата си, да си ходим по съзвездията и да се връщаме на Земята. До две години предстоят полетите до Марс. Очакваме от 300-400 хиляди българи да са първите да идат на Марс. И какво ще правят на Марс? И там си има модули, живот. Тя нали една вече мъртва планета. Не, не. Имало е доста по-развит живот. Сега може и да има в някаква форма останал, но това са научните данни, че там живота е бил. Сега вече не е в същата форма. Не, сега има модули сглобени на Марс. Просто не показват истината. Щом пускат хора да тръгват вече, представи си до две години. И от България съм сигурен, че най-много българи ще има там. А знаеш, българин като стъпи на Марс, каквото и да има, каквато и базичка, каквото е, ще се претвори всичко, ще е по нов начин. Така че това са първите полети до Марс, което ще се тръгне до две години. Аз пак казвам, ще изчакам за като дойдат полетите за Сириус. За Сириус. Ти нали си ходиш през Слънцето там, защо искаш да отидеш физически? Ами искам да се поразхода с физическото тяло. Нали, целта е с физическо тяло да ходим. Така ли се усеща по-силно? Да. На Марс също, аз от кога говоря, че има атмосфера на Марс всичко и на заслепяват с един червен сигнал. И чак сега започнаха да говорят истината, нали? Там има, да, в разреден вид атмосфера. И има, има. В момента дори мога да ти кажа една изненада, че книгите ги превеждам на руски, на американски, в кавички, английски. И скоро целият свят ще научи за, не само за Диан Колев, а за България и за Едел. Ще стане световен бум в момента, защото до сега и аз преценявах вътрешно, че трябва да се говори само на български, но от тази година в край, от до година вече пускам в цял свят. Тоест, което сме изживяли българите, които знаят всичко, което съм говорил, не само аз. Това ще стане сега в световен мащаб, започват от АБ хората, разбираш ли? Сега ще чуят за Диан Колев, за аурата на България, чудеса. Тоест, предстои световно шоу. Това е което е интересното, а българите просто сме една октава над всички народи, защото светим в бяло. Сега ти казвам здравей, айде кажи нещо. Здравей. Микрофона. Ами той не е тук. Не, тръщи го при теб. А, правилно. Да не сме много далече. Отначало. Здравей, добре дошъл в предаването Знаците. Здравей, Ива. Става ли така, явиш? Ти си с брошката, тя не задава. Айде пак. Давай. Добре. Оп, това става смешно. Сима прическата много е смешна. Здравей, Диана, как си? Добре съм. Чакай, това си ми го пъхнал много, човек. Ще го настъпа, не? Що ми го скри така дето? Тогава почваме въпрос. Чакай, че ще ми стане много смешно. То така трябва да е, иначе излизаме като пета раса, такива умрели. А ние сме от шеста. Малко смех, точно така. Не дей се пока, не дей ще... Давай се. Кажи сега за този подозрителен обект в космическото пространство, наречен Слънце. Какво представлява според теб Слънцето? Според мен Слънцето представлява един енергиен портал. Що се смееш, а разсмееш ма като предния път? Да, че тя се смея, не се смея. Ама аз пошлях да правя някакво движение с камерата. И ти правиш движение с камерата, но тя ме разсмея тя. Гледаш нея в очите. Добре, гледам нея в очите. Не може ли да кажа здравейте на военния канал? Добре, това ще го направим, айде така. На всички зрители на военния канал. Добре, айде казвам. Да, сега започвам. Добре. Сега се носим. Сега мога да се усмихваш. Сега ще разсмеем Ива сега, гледай. Добре. Сега го... Добре, чакай сега, дай сериозно да го направим. Аз ще трябва ли отговоря? Не. Казвай, готов ли? Добре. Разкажи ни сега първо за Слънцето. Що за подозрителен... Не, обърках си въпроса. Едно, две, три. Хубаво. А, така.
Значи аз какво съм казала, вие сте с предаването Знаците с мен Ива Сапунджиева, преди да ви срещна с следващия ми гост, добре да си припомним, че годината е 2016, планетата е Земярата, е тази на Водолея, макар още да сме под влиянието на Риби. Какво значи това? Новата ера настъпва, старата отмира. Два мощни потока енергия се срещат. Сега въпросите. Що му разсмяваш, бе? Ще го изтени, давай. И после някой беше писал коментар, защото тази през цялото време се смее. Ми, защото не смешно, що? Добре, така. Това беше всичко от този брой на предаването Знаците с мен Ива Сапунджиева. Може да ни откриете във Facebook страницата Знаците с Ива Сапунджиева, както и на нашия сайт armymedia.bg. Останете с програмата на Военния телевизионен канал, а от мен до скоро!